Здравейте и добре дошли в това време пространство и във видеото, в което ще разгледаме каква е енергията на седмицата 27 ноември до 3 декември 2023 година. Надявам се, че се справяте добре в тези интересни времена, в които живеем и че ви се случват чудни неща, прекрасни, вълшебни неща, че си учите уроците бързо и с лекота и че вървите напред смело и уверено. И така, каква е енергията на седмицата 27 ноември до 3 декември 2023 година за Star Seeds и Lightworkers? Така, и от другата колода да отворя карти. Енергията на седмицата за Star Seeds и Lightworkers 27 ноември до 3 декември 2023 година. Какво им предстои, какво да очакват на вътрешен или на външен план? Така. Така, всичко като за начало изглежда доста спокойно на повърхността, но под повърхността се случват наистина много неща, които сега ще ги разгледам и ще ми обърна внимание, което пък за мен предполага, че нещата се случват колкото съзнателно, толкова и на несъзнателно ниво. Тоест, така или иначе в нас се случват вид енергийни промени, които си работят независимо дали на съзнателно 3D ниво си даваме сметка за това или не. Разбира се, за тези от вас, които медитират или са в духовни практики, които правите, тези процеси ще бъдат доста по-видими, но все пак това, което ни се показва в тази седмица, е следното, като за начало събития през тази седмица, които ще ви покажат, че се намирате точно там, където трябва да бъдете по отношение състояние на съзнанието, което притежавате, носите и проявявате в този свят. Защо? Защото през тази седмица ще ви се даде възможност да бъдете в 3D измерение или в по-висше измерение, 4 или 5. Ще бъдете поставени в, според мен, повече от една ситуация, в която ще трябва да вземете страна. Страна по отношение на това дали заставате на силата на доброто или на силата на тъмните сили, така да се каже, т.е. на силата на ниски отрицателни емоции, като страх, осъждане, вина, ако щете, гняв и така нататък. Ще ви бъдат показани ситуации, в които или така много силно ще усетите човешката неспособност да се справи с това, което идва към тях, към него. Или с максимално върховни състояния на съзнание, които са много висши и са буквално свързани с духовно блаженство, духовен екстаз, абсолютно осъзнаване на всичко, което е по възможно най-висшия начин. Буквално ще бъдат представени пред вас двата края на един и същи спектър, максимално ниския и максимално високия. И в тази среда, в която се намирате, защото вие буквално така ви виждам, сякаш сте в средата,
на всичко това, което ви заобикаля като максимално така ниска вибрация и изживявания около вас и максимално висока, вие в тази среда се показвате като едно абсолютно духовно същество, съставено изцяло и само от светлина, което идва и с това, което носи, променя ситуацията, в която се намира и на която е свидетел. Защото вашата енергия, която носите и проявявате, идва от толкова далечно измерение, високо имам предвид измерение, че просто вашия досег до всяка една ситуация на двете крайности, както казах, които са макса на минимума и макса на максимума, тъмното и светлото, вие се появявате като една среда, която осветлява и показва как трябва да бъде като баланс, като равновесие, като мъдрост, като проявление, като така да го преведа на човешки език, като балансиор на това, в което се намирате, за да може да покажете разрешението на двете враждуващи страни, как трябва да бъде по мирен начин проявено разрешаването на тази ситуация, защото през тази седмица във вас се вливат едни много така силни енергии, които идват много, както казах, отдалеч или високо на духовни вибрации, които са не често срещани, поне до сега, нали, поне по-настоящем в нашето така 3D измерение. Така че през тази седмица се наблюдавайте, когато се намирате в тип конфликтна ситуация, която е тип конфликтна от гледна точка на това, че има и двете крайности на човешкото проявление, как вие се държите, как се проявявате и какво давате на двете страни в така наречения от мен конфликт, защото това е ситуация, в която има неспособност за разрешаване на даден вид проблем, както и висше проявление, но за мен висшето проявление на тази ситуация, това сте вие с мъдростта, която внасяте в тази ситуация, с разрешението, което давате на проблема, който по някакъв начин съществува. За вас просто наблюдавайте наистина какво се случва, защото тя седмицата така не че вече започна, но от тук нататък, защото днес е вторник до неделя, всяка една ситуация, в която се намирате, която изглежда абсолютно неразрешима от човешка гледна точка, как вие се появявате и какво давате на хората в тази ситуация, какво разрешение давате, защото чрез вас идва една висша енергия и вие сте проявител, приносител на тази енергия. И освен всичко останало, и с това ще завърша с първия ред карти, това ваше проявление в конкретна ситуация, която е на двете противоположности на спектъра, това ваше проявление за вас означава спонтанно пробуждане, спонтанно спомняне, активация на някакви неща във вас, които до сега не са били проявени, защото си спомняте неща отпреди вашето раждане тук, сега, в този конкретен живот, или от предходни прераждания, когато много сте събирали мъдрост за това как да работите с човешките същества по отношение на техните детски игри, на смехотворни неща, като моята кола е по-голяма и така нататък. Такива неща. Така че наблюдавайте се много в такива ситуации, в които идвате като умиротворител, какво правите, как се държите, какви думи ви идват, защото точно този момент за вас е момента на спонтанното пробуждане на неща, които носите отпреди. Така.
Това е доста силно, честно да ви кажа, защото до сега точно в такъв род, вид подредба, картите никога не са се падали с такъв род послание. От тук нататък какво друго да очаквате, което то пак ще да е свързано с първото, доколкото видях първоначално, но все пак. Да, както казах, втория ред карти са потвърждение на първия ред. За вас тази седмица до 3 декември е време на спонтанно пробуждане, време на трансформация, защото вие вдигате левела, така да се каже. Време и на изцеление на стари травми, които носите отпреди във вашата душа, които може и да сте си давали сметка, че ги носите, може и да не сте си давали, но т.е. може да сте осъзнавали какво във вас не точно работи, точно както трябва. Може и да сте си давали, но при всички положения предстои седмица на изцеление, на неща от миналото, които до сега във вас са работили, които не са били все още до край изцелени. А сега буквално предстои изцеление на клетъчно ниво, така че нещата се задълбочават и нещата с вашето изчистване от някакви неща, които до сега са ви дърпали назад и съответно вашето повдигане в духовно енергийно отношение продължават да се случват. Вие ставате в края на тази седмица по-леки, по-изчистени и по-извисени. Така, още едно потвърждение през тази седмица на всичко, което казах до сега, за вас като проявление на вашето присъствие на тази планета е тази карта. Вибрацията ви се повдига. Вибрацията ви се повдига, нали, както казах, има и други потвърждения за това нещо от другите карти. Трансформация, вибрацията ви се повдига, спонтанно пробуждане, събуждане, осъзнаване и така нататък ще се случват през тази седмица. Така че за мен това е една седмица, в която чисто в енергиен аспект се случва тази промяна на клетъчно ниво, както казахме, когато се извършват промени, които, както казах, дори най-вероятно няма, може би, да си давате сметка, че се случват, защото всичко е на клетъчно ниво, защото все едно през тази седмица се получават някакъв вид даунлоди отгоре във вас и вие се обогатявате и се апгрейдвате. И дори наистина може да не си давате сметка, единствено може да си дадете сметка чрез това проявление, което ви казвам, в ситуация, която е на двата полюса на спектъра. И като наблюдавате вашето проявление, за да видите реално всъщност като проявление вече в човешко изражение, колко така висше духовно същество сте вие, когато се проявявате в земния план. Така че седмица на наистина даунлоуди отгоре на някакви неща, за всеки е различно, индивидуално, кой от каквото има нужда, разбира се, ще се случи, защото просто тематиката на седмицата е такава. Знаете и помните, напоследък се беше търся своето призвание, намирам го, показват ми се знаци, обаче тук не, тук е друго. Тази седмица енергията е по друг начин представена от картите, така че и както започнах с това, на пръв поглед изглежда всичко много спокойно, но отдолу вървят едни силни процеси. И те са тези на даунлоуди, на някакви даунлоуди отгоре, на светлинни кодове, на
неща, които в нас се имплементират, въвеждат и започват да работят от един момент нататък. Момент, в който ние сваляме отгоре една пакети, висша енергия, която да проявим от тук нататък в нашия живот. И това се показва с тези. Между светлината и тъмнината, когато бъдете поставени в такава ситуация, как точно реагирате? А вие реагирате с светлина. Така че много интересна седмица, защото всичко се случва предимно на вътрешен план, обаче се случва и още как. И последно, преди да изтегля последната карта, за какъвто и въпрос относно вашия път в вътрешен план говори или във външен план за нещо, което имате да правите на тази планета. Ако имате някакъв въпрос, съветът е към вас да се обърнете наистина навътре към себе си, ама навътре. Това определено става с медитация, т.е. Отделяте си време, задавате си въпроси и чакате отговора да дойде. Задавате въпроса към себе си. Ако работите с духовни водачи, разбира се, към тях, с каквото работите, към тях се обръщате, с който работите, към него се обръщате. Но много надълбоко трябва да влезете в себе си. Това предполага медитация, смисъл, самотение, тишина, концентрация, успокоение и така, релаксация. Такива неща и влизане в по-дълбоко ниво на съзнанието ви, за да може да получите отговора на въпроса, който ще имате през тази седмица. Защото реално това, което се казва с тази карта е, че отговорът е във вас. Отговорът е във вас, защото вие винаги носите в себе си цялата информация за всичко, което е, било е и ще бъде. Така че, както съм казвала и преди, мисля, че съм казвала в някакви видеа, 1 или 2, всички отговори са във вас. Цялата информация е във вас, защото вие сте всичко, което е. Тоест, вие сте част от всичко, което е, но имате достъп до всичко, което е и от тази гледна точка вие сте всичко, което е. И от тази гледна точка всички отговори са в вас. Така че през тази седмица, ако имате нещо наистина важно, което искате да му намерите отговора, намерете си време да се осамотите в тип медитативно състояние, за да получите отговорите, защото отговорите са във вас. Ще бъдете изумени от резултатите, само това ще кажа. И така, последно, тегля карта. Това е оракула на скритите светове, така ми дойде днес точно тази колода да използвам като финална карта. Нещо, което до сега не са ни казали картите, съвет, препоръка, насока, нещо, каквото и да е за вас. Седмицата от 27 ноември до 3, мисля, че се падаше декември 2023 година за Star Seeds Lightworkers. Съвет, информация, насока, нещо, каквото отгоре искат да дадат допълнително за вас, което е важно за вашия път през тази седмица. За Star Seeds Lightworkers. Добре, завършваме с едно така обещаващо послание. Пътеката, посока, цел, промяна. Наистина обещание и нещо, което предстои да се случи в бъдещето, не е чак толкова далечно бъдеще, честно казвам, 4-5, максимум 6 месеца. Това, което търсите, ще намерите пътя към него. Няма, няма да е с фанфари, този път оповестен, но просто душата ви търси. И съответно отгоре ви се дава, но ви се дава много нежно това, като
като насока, то усещане. Вие започвате да следвате това свое усещане, започвате да вървите към него, започвате да имате цел и това съответно води към промяна. Не знам как да го обясня по друг начин, но в общи линии, перифразирано, следвайте своята интуиция, защото тя ще ви води, защото това е Луната. Луната пътека светлината на върха на планината. Следвайки своята интуиция, своето вътрешно усещане, в един момент, в който нямате ясни насоки, а по-скоро, в смисъл, не ви се казва нещо отвън, това е ваше вътрешно усещане, което следвате и когато започнете да работите спрямо него, да се движите спрямо него, нещата се получават и в крайна сметка стигате до намирането на целта, въпроса, който много нас си задават, и промяната, за която всички жадуваме. Исках само да кажа, че вие сте изключително силно готови вече да получите тази информация. Пак казвам, от тук нататък бройте максимум до 6 месеца. Абсолютно сте готови, защото каквото е трябвало до сега да се случи във вашия живот, то вече се е случило, така да се каже. Платили сте цената и живели сте страданието, разбрали сте уроците, имате вече база и основа за този земен живот, за да може да тръгнете от тук нататък към духовното нещо, за което копнеете да правите тук на тази планета. Така че много силно и наистина неочаквано послание за мен, но изключително положително, така че успех по пътя. Вярвам, че така ще бъде, защото не случайно ни се пада тази карта и не случайно точно пък тази колода реших да избера днес като стандартно. Не я използвам за този вид четения на информацията. И така, пожелавам ви от сърце това последното послание да ви се случи, както и всичко останало, което тук изказах, защото не знам как успях да го предам с енергия, но е много силно, защото води напред в пътя. И така, благодаря ви, че бяхме заедно. Пожелавам ви дълбока седмица, наситена с духовни, енергийни изживявания. Благодаря ви, че бяхме заедно и до следващия път.